Вземете си пълтата и тръгваме. Чувал вече от една община. Да не казвам барахи. Викам, надявам се следващия път, като се върнем да се къпнем вече. Тя викам, тук не е баня. Викам, ама ще стане, тя като никога няма да стане. Викам, ай да видим. Не знам кога разтривам, но... България е страна с изключително много възможности. Айде, 3, 5. Върнете минералната баня! Задръжте. Върнете минералната баня за София! Върнете минералната баня за София! 3, 5 с цялото изречение. Върнете минералната баня за София! 3, 5. Върнете минералната баня на София! А сега на японски. Кажи го на японски. Кажи го на японски. Огуроял матакрасай! Огуроял матакрасай! Огуроял матакрасай!